Водата – най-познатото вещество на Земята. Тя е навсякъде, във всичко. Съпътства ни от раждането, през целия ни живот. Пием я, поемаме я чрез храната, мием се с нея. 70% от нашето тяло е вода. Дори и Земята често е оприличавана на гигантски съд с вода, в който са събрани всички живи същества, които също са съдове с вода. Тя е част от нас и ние сме част от нея. Ние сме водата. И може би за това си мислим, че я познаваме добре. Така ли е наистина? Оказва се, че има толкова много неща, които са оставали неизвестни за човечеството и които учените продължават да откриват. Водата продължава да ни изненадва и да предизвиква желанието ни да научаваме все повече за нея. Всяко от свойствата на водата е уникално. Тя е единственото вещество, което може да съществува в 3 агрегатни състояния. Особено респектираща е силата, която притежава водата. В порите и капилярите тя създава огромно налягане. Например, при покълването на семето, това налягане може да достигне 400 атмосфери и кълнат с лекота да пробие асфалт. А каква сила кара водата да се издига по стволовете на дърветата, преодолявайки земното притегляне? Може би отговорът на тези въпроси знае единствено самата вода. Ние, в Идеал Стандарт Видима, вярваме, че водата е най-ценният ресурс на планетата и всяко наше действие е подчинено на правилното използване на водата, което е с важно здравно, икономическо и социално значение. Развитието на индустриалните технологии в последно време поставя като ключов проблем опазването и на околната среда и намалянето на разхода на водните ресурси. Ние като Идеал Стандарт в последните години ежегодно, постоянно инвестираме стотици хиляди лева в тази насока. На базата на модерните технологии, които ползваме в нашето производство и при създаването на новите изделия, ние се стараем да ограничим потреблението на вода при нас и при нашите потребители, а така също и да избегнем да минимизираме замърсяването на водните ресурси. На територията на двата завода на Идеал Стандарт Видима има 6 пречиствателни станции. Водоснабдяването и канализацията в Идеал Стандарт Видима са елементи на обща система, чието развитие и усъвършенстване са насочени към следните цели: съкращаване на водопотреблението и намаляване на количеството на отпадните води. Ние в завода за санитарна керамика работим по спестяване на водните ресурси в 2 основни направления – керамичен продукт и керамичен процес. В всички керамични продукти, които произвеждаме, влагаме механизми с ниска консумация на вода. Това са механизми за 3-6 литра комбиниран механизъм, а не стария механизъм, който е с 6 литра разход на вода. И от последните 4 години всички нови продукти, които се произвеждат, са вече съобразени с съвременните европейски норми за 3 и 4 литра комбиниран механизъм, а не 3-6 литра. Второто направление, в което продължаваме да работим, това е вграждане на концепцията за редуциране консумацията на вода в нашите основни производствени процеси. Още с построяването на завода 100% от водата, която ползваме, се обработва. Това е с изграждането на битова и промишлена пречиствателни станции. По-късно, когато беше увеличен производствения капацитет на завода, бе увеличен и капацитета за пречистване на промишлената пречиствателна станция. И заедно с това бе стартирана инициатива за рециклиране, за повторно използване на употребявана вода. 30% от водата, която използваме днес в основното производство, идва от пречиствателната станция, съответно 30% по-малко чиста вода използваме в производство на керамични изделия.
Ние продължаваме да работим и по отношение на предпазване от разливи на вода. Изцяло е подменен външния противопожарен пръстен. И работиме за обновяване на оборудването в пречиствателните станции. Инвестициите, които сме направили, са за използване на нови помпи за дозиране на химикали, инвестирана и инсталирана нова микролаборатория за контрол на параметрите на битова пречиствателна станция и поставени нови магнитни разходомери на входа и на изхода на двете пречиствателни станции. Това ни позволи с експерти от завода да изградим нова карта на основните консуматори на вода с цел определяне на бъдещи инвестиционни проекти за следващи мероприятия за редуциране на консумацията на промишлена и на питейна вода в керамичното производство. Както вярвам навсякъде в индустрията, така и ние в завода за санитарна арматура ежегодно имаме проекти, които водят до намаляване на ползваните води. В последните години направихме цялостно саниране на водопроводната мрежа, да избегнем загубите, както на питейни, така и на промишлени води. Направихме няколко модернизации на пречиствателните станции с цел намаление на загубите на водите и ползване по-малко вода. На много места, където ползваме вода за охлаждане, направихме проекти, с които преминахме на оборотна вода, да намалим до минимум разхода на вода и всичко това за последните години, имам предвид последните 10 години, доведе до намаляване на разхода на вода в нашето производство са 2,5 пъти. Всичко, за което говорихме за икономия на водните ресурси в двата завода, във всички действия, които имаме тук на територията на България, не е някакъв изолиран случай. Това е обща политика на нашата компания Ideal Standard International, която се прави в целия свят, където оперираме, така че мисля, че резултатът ще бъде навсякъде добър. Правилното използване на водата в Ideal Standard Видима е част от политиката ни за опазване на околната среда. За 2012 година Ideal Standard Видима предаде за рециклиране 296 230 кг хартия, 95 698 кг пластмаса и 149 005 кг стомана. Така ние спестихме 9 милиона 414 хиляди и 189 литра вода, които иначе щяха да бъдат използвани за производството на същите количества хартия, пластмаса и стомана. С любов и благодарност ние посрещаме водата, когато дойде във вашия дом. Защото първото, до което се докосва тя там, е създадено с много любов и е вдъхновено от изумителната хармония на земята, от жаждата, копнежа и радостта да си жив, от красивия порив да създаваш и да откриваш проявленията на Твореца, да търсиш великата тайна на живота и да се подчиниш на магията му. Защото всичко започва от водата. Всяко начало тръгва от водата и във водата свършва. Добре дошли в света на Ideal Standard. Свят, в който водата намира хармония, любов и благодарност. А там, където водата се чувства най-добре, и вие ще се чувствате най-добре. Защото всички ние сме водата.